Здравейте на всички! Както вече може би знаете, аз съм Николай и днес вече ще пристъпим към малко по-сложни неща. Ще говорим за програмирането, за различни езици за програмиране, за езици за създаване на веб съдържание и така нататък. И нека да започнем. Нека първо си отворим един Notepad++, направим един нов документ. Така. От тук, от това поле Contextual Language, правим го да кажем HTML. Защо HTML? Защото HTML, когато напишем някакви тагове и директно може да се визуализират в някой браузър и да видим какъв е нашия резултат от това, което сме направили. И при други езици не е така, да кажем при C# трябва да имаш компилатор, който да ти компилира този код, който си написал, да го направи език съвместим с CLR или по-точно Common Language Runtime, виртуалната машина на Microsoft под .NET, и тя вече изпълнява този код и става в exe, изпълним за Windows или DLL, разбира се. Така, нека си направим нещо много просто. Example HTML body. Нека да е същото. Нека да го сейфвам. Така. Ще направим една папка в trash и нека да кръстим example. HTML, примерно. Така. Нека да влезем в тая папка. Дабл клик, ето виждате резултата. Написахме някакъв код в Notepad++ или в друг редактор, сейфахме това нещо и вече имаме резултата от това, което сме постигнали. Така, виждате разликата. Разликата е, че някои езици са компилируеми или имат компилатор или интерпретатор, и чрез него вече може да видим резултата, който ние искаме да постигнем. Да кажем, правим някаква програма за изчисляване на еди-какво си. И там е малко по-сложно. При HTML пишем кода някъде си и ето виждаме резултата. CSS, Cascading Style Sheets. Както знаете, той е език, с който променяме визуално съдържанието на нашия вебсайт, да кажем на нашето веб съдържание. Нека да направим тук так стайл, който вмъкваме CSS. Само че това блок тук искам да го изнеса. Така. Нека да малко да намаля. Така. Сега да обясним за HTML малко. Това тук са тагове, вградени в тия скоби, тия стрелки. Имаме отварящ так, затварящ так и те, да се каже, са говорящи за HTML. Чрез тях вече показваме на браузъра кое какво е, кое е title. Title се визуализира тук отгоре. Виждате къде се визуализира title. Така. И вече имаме тук разни такива концепции за head, за body, на HTML и така нататък, но сега на вас не са ви нужни като информация, защото ние ще учим C#, език, който е много
високо ниво от език за веб съдържание. Така, нека да направим един стил, да кажем на цялото body правим цвета на текста да е, да кажем, red green, така, нека да сейваме, ето виждате цвета го направихме, и жълто и така нататък. Виждате с колко, нали, просто пишем някакъв код и резултата го виждаме веднага на лице. Естествено, ако не сме объркали нещо, ако забравим да затворим този таг, да кажем title, сейваме, даваме F5 и нашата страница изчезва на цяло. Така. Нека продължим нататък. Да обясним за C-Sharp, да кажем, този език, който е компилируем. Пишем кода някъде и трябва да го компилираме, за да може да имаме, да видим резултата. Нека да направим тук на C-Sharp. Всъщност да се направим нов документ. От Language пак избираме C-Sharp. Така, тук вече имаме малко по-сложни неща. Имаме using system. Имаме клас, да кажем, example. Тук имаме static void main, да кажем. Така имаме console.write line example of C-Sharp. Така. Нека да го сейваме. Същата папка направо, защото това е траш. Example, пак няма да отключим, ще кажем. Даже тук именуването трябва да стане по друг начин. Не с всяка нова дума с главна буква. Example в C-Sharp. Сейваме това нещо. И сега, какво получихме тук? Нека да видим къде е траша, така. Само че тук, защо ми го кръсти HTML, не разбрах, нека да е C-Sharp. Така, и виждате вече тук резултата. Получихме файл, който не е разпознат от Windows. Така, каквото и да направим, дал клик и така нататък, но ще ни пита, че как искаме да бъде отворен този файл и глупости на търкалет и така нататък. Не го разбира всъщност. Аз даже в момента нямам Visual Studio, защото си престирах наскоро компютъра. И сега, как може да го направим този код да тръгне? Ами трябва да имаме компилатор, който да го подкара, който да го компилира този код, да го превърне в разбираем код за виртуалната машина на Microsoft и тя вече го прави в exe. И exe, както знаете, е изпълним файл под Windows. Примерно тук, това не е, как мога да направя показно. Така, тази го само къде е. Така. Ето, това нещо тук вече е изпълним файл, exe файл. Също и DLL, разбира се, те са разни библиотеки, по-сложни неща. Нека продължим. Така, нека да го отворя Qt. Дисписи. Така, тук това нека да свитвам. Така, траш. Ето. Сега, да обясним малко за HTML, за C-Sharp. Нека го отворим. Така, да увеличим. Тук имаме някакви библиотеки вече. По-сложни неща. Без тези библиотеки нашия C-Sharp няма да тръгне. Дори да имаме компилатор и така нататък, няма се
да се изпълни нашата програма, няма да се компилира. Защото без тези неща, без using, без клас и без някакъв метод, дали имаме един main метод, който е основен за програмата, и разбира се, може да имаме втори метод, static void example. Това е вече друг метод, който е example, само че винаги трябва да имаме по един главен метод main и тогава вече други методи да имаме. Така, и вече в тези методи имаме същината на езика C#, console write-line, може би разбирате, console, значи нещо работим с конзолата, write-line, чертаем някаква линия да кажем, буквално и така нататък. Така, и за да може да го изпълним този код, ние трябва да имаме .NET Framework. Ами, влизаме в Google, теглим си .NET Framework, download.NET, така. Тук вече веднага ни подсказва, че дали искаме да си изтеглим Visual Studio. Ами за момента не, за момента ще изтеглим самата .NET Framework, само .NET. Така, 4.7 е вече, много се развива. Така, тук езици, глупости и така нататък. Download. Нека се изтегли, тя мисля, че не е много голяма. Да, ще дам пауза на видеото да не става дълго. Сега тук ми подсказва, че аз имам .NET Framework. Може би с някой играли нещо в програма, като съм инсталирал, се е свалила. Виждате, че .NET Framework или по-стара е инсталирана на вашата машина. Буквално така да кажем. Това е много добре. Направо вече може да си настроим, да кажем, нашата command prompt. Така, нека да си оправим. Така, това е тук конзолата на Windows. Да ми пишем нещо, някои команди. Да кажем C, всъщност CD да върнем в началото, G, виждаме директорите на C-то. И така нататък. Даже тук, ляв бутон, направим тук, даваме Default и да си променим малко да е по-красива. Така, тук са включени всички неща. Enable, така, Quick Edit Mode трябва. Така, фонт. Нека да е конзола. Виждате, че тук нови Windows 10 вече ще го направили по дефолт да е конзола. При други Windows 7 е UCD конзола или други формати, други фонтове. Така. Конзола 24 е идеално за нашата работа. Нека пак да отворим. Така вече по-добре. Самия виждате, че е малко по-красиво. Така. Разни команди и така нататък. Това е да кажем някой прозорец, който може да влезем в самата операционна система, в това, което оперира нещата, да променяме регистри и така нататък. И много неща, разбира се, аз не съм много запознат с нея. Така. И за да може да изпълним този файл, тук, този C# файл, този C# код, трябва да го компилираме. Имаме .NET Framework, показва ви откъде да се инсталирате. И сега трябва да настроим да може, като да кажем от command prompt от тук да компилираме самата програма. Така. Отиваме отваряме си моя компютър, десен бутон на моя компютър, Properties, и тук имаме следното.
имаме Advanced System Settings. Цъкаме на тях. Така, само да видя. Ето тук, в този прозорец имаме Environment Variables. Контролиране на променливите, така да го кажем. Цъкаме на него. Сега търсим тук пат. Ето веднага го открих. В System Variables, защото имаме User Variables. For AQSPC. Имаме и System Variables. В System Variables ни трябва пат. Даваме му Edit. Тук. Така. Сега. Тук малко по-различно ще го направим в Windows 10. Може би е по-лесно. Така, даваме New. Сега. Нека да намерим пътя на нашия компилатор. Имаме .NET. В този .NET се намира нашия компилатор, който ще компилира C# кода на нашата програма. Така. Той се намира в следното място. C Windows. Така. Само да че аз съм забрал. Microsoft.NET. Framework 64. Версия 4.0 или по-висока. Така, това е пътя на нашия .NET Framework. Това е адреса. Ctrl-C, копираме адреса. И тук даваме New и добавяме. И това е нещо. Вече имаме тук, виждате, в тези Environment Variable имаме C, Windows, Microsoft.NET, Framework 64, версия 4.0 и нещо си. Така, даваме OK. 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 И така вече имаме .NET. Може да компилираме. Така, нека да го стрия това нещо. Така. И сега като пиша беше така. Нека отворим на ново Command Prompt. Като пишем C#, само че тук ще не го разпознавам. Така. Всъщност не C# да. Така. Така, бях забравил, че компилатора, за да го извикаме в конзолата, беше с CSC. Enter. Виждате, когато имате .NET Framework в системните пътища, така, тук ви се изписа версията на C# версия 5, даже трябва да пише някъде и версията на C# Compiler версия 4.7 нещо си. Така. А когато нямате тук, да кажем, нека да го променя, да видите какво ще се получи. Имаме пат, edit. Да кажем това, дайте му edit. Дайте ще намахнем тук от тази. Така. Вече няма да го разпознае. И вече като пишем CSC, Enter, то всъщност пак го зарежда. Малко ме е объркано, защо по принцип не трябва. Но явно са го фикснали в Windows 10. Той си е запомнил пътя. Така, всъщност, ако затворя така и влезем в Command Prompt, ето вече изписва, че не се разпознава. CSC is not recognized. Internal и external command. Така, трябва да се затвори конзолата, за да може да я проработи. Environment Variables, Path, Edit. Нека да си го оправим. Така, къде беше сега? Така. Тук ли беше тази? Backslash. Мисля, че да. Да видим. Да, ето работи. Така. Вече имаме .NET в системите пътища и вече от тук става много лесно. Това вече ни трябва. И това и ни трябва. Нека да влезем в Trash. Така.
Сега. Така да видеото върви, мисля, че беше справил. Тази мишка за 100 мига, нямам никаква представа. Така, нека отворим конзолата тук. Ареди, какво стана тук, видим? Нямам представа защо е мила мишката, нещо се случи тук. Няма значение, нека продължим. Нека да пълним промпта. Тук влизаме в така. В траша имаме два файла. Така, нас не трябва този. Пишем exam, tab и това ни скача. Виждате? Ето тук пише example в C#, CS. Това е нашия файл, който е тук сме написали това нещо. Така. И сега като направим CSC, извикваме нашия компютър и нашия файл C#, Enter и вече имаме exe файл. .NET компилира нашия код. Да, ама не. Някаква грешка има. Static void main. Така. Да махнем този метод. Using system. Class example. Така. Всичко си е по реда си. Някаква грешка се има. Каква грешка? Имаме си Using System, с който извикваме системни библиотеки, като конзолата и така нататък. Напишем по нея. Да видим сега дали става. Да, ето. Имаме вече exe, получено от